Така, здравейте на всички, аз съм Big Gaming и това е епизод първи на Redstone Time и днес ще ви покажа как да се направите лампа, която седи само през нощта. Също ще ви трябва Daylight Sensor, Redstone лампа, Redstone Torch и произволен блок. Може да се дадете всякакви блокове, каквито поискате. Аз ще използвам едно жълто стъкло от новите стъкла, да ги изпробваме просто. И така, тук слагате Daylight Sensor. И тук редстоуна, когато е ден, заради слънцето ще му дава сигнал. И това не трябва да направите. Слагате така това и тук редстоун торча, защото това не може да стане. Само на такъв блок може да стане, не знам защо не става на стъклото. По принцип на стъклото блок не може да слага, но може да пробвате и на някакъв друг блок. Аз може да сложа, да, колкото примерно. Ето. И когато редстоуна дава сигнал на този торч, той гасва и не дава сигнал на редстоуна ето тук. И когато стане вечер, това Daylight Sensor не дава вече сигнал на редстоуна и редстоун торча светва и дава сигнал на лампата. Има и още един начин. Може направо да го махнете този редстоун, по-компактно е. Не хабите редстоун. То пак хабите тук. И тук даже може да се сложите тук принцип. Ако искате да го направите на покрив, на къща или на нещо подобно. Ето така, ще сложите тук редстоуна. Торч ще го задейства. Ако ви трябват още редстоун торчове, ще сложите още един път така и тук да продължим лампите и ще трябва да сложите редстоуна тук. Хубаво е така навсякъде и когато стане ден, сега Daylight Sensor трябва да заделя сигнал от редстоун торча. Не, всъщност няма да стане така. Ето така трябва да си да. Все пак тук ще трябва да използвате редстоун и да, ето получава си. И надявам се този урок да ви е бил полезен. Давайте идеи за редстоун уроци в коментарите. Аз ще направя система, ще намеря система и нещо подобно. И ще ви я покажа. Това е една компактна система. Има и друг начин за тази система. Ако някой иска да го види, напиша в коментарите. Давайте идеи за други уроци на Redstone и да, това беше от мен и до следващия епизод.